Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутон, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Да. За да не изглежда толкова сус, например. Че... Враговете си ги държа най-близко, нали знаеш? Влад, как лагна играта. И аз го усетих. Ай, после да сменим на Европата. Не. Айде. No chance. Първо да гледам как се телепортирате. То затвори всичко живо. Къде е тялото? Къде? Добро. Какво? Ерокс, къде е тялото? Кара, къде е тялото? Искам само да ми... Да, някой да ми каже, кои и тръгнаха надясно. Всички от това не буквално. Защо питаш никой, ти кажи който е импостър, абат. Някой може да е видял? Не, аз искам да ви кажеш къде е тялото, защото знам къде беше Васил. Еми, очи от нагоре. Той е дъб в дъб. Видя ли бе? Монстре! Мамка му не е той топър. Терика е с мене и с още някой... Да, аз съм електрикъл. Видях се ламче също в електрикъл. Аз клирвам жокерчето, може би, не знам. То, ако е дабъл, значи не сте вие двамата. За Васил валчвам и за жокера валчвам. Аз не мога да клирна Терика за жалост, защото не беше през цялото време с мене, може да си направя кила и да си дошъл към мене. Не съм сигурен, обаче май тръгнахме аз, мимето и Реймана на дясно. Аз отидох горе в Weapons, на данълнах си папките, отидох после в... Реймане, какво прави? Чакай, сигурен си, че си бил на Weapons. Да. Как го прецаках това? Нямаше на Weapons хора. Как го прецаках? Говоря, че в началото на... началото, добре. После отивах на О2-то, хвърлях си там бакука, после пак в дупката, после го изхвърлих и слизам надолу и виждам... Кое тялото ли си изхвърлил? После го изхвърлих, вика. Бяхме затворени. Само обяснява къде е бил брат, губи времето. И зато има кажа, че само Реймана беше с мен. Кои отиваха надясно в началото? Добре, кои отиваха надясно в началото? Аз, Реймана и Мимето. Окей, да. Кои продължиха първи надолу? Реймана и Муах. Някой може да потвърди? Муах правеше стероиди, брат. Тя не може да направи стероиди преди тебе, като ти правиш даунлоуд. Уж си правил даунлоуд. Аз си правих даунлоуд, да. Брат, нямаш те в Weapons, кажа ти го кажа. Той тръгна надолу с мимето. Кой е това? Знаеш кът не си бил в Weapons, брат, кай ти го кажа. Дай ти да им направим 50 на 50. Кво правим? Ако искате първо... Казвате, ако искате първо рулетка или скип? За Реймана, някой да може да следи през цялото време. Руска рулетка или скип? Скип. Голяма грешка, правите. Нека да бъдем разумни. Реймана се издал. Старик, какво мислиш? Аз мисля, че Реймана трябва да загине веднага. Дори не слушах. Кво, нали скипваме, брат? Окей. Не, брат. Нали беше руска ролетка? Скива е, брат. Ай, що пишете, бе? Добре. Трябва да убием монстра, защото иска да ни прецака Реймънчето. Тук трябва да изчакам доста време, защото... Трябва да направим дабл кю. Стана, бе, брат! Васе, кво? Nice fake task. No weapons. Nice fake task. The fuck? Какво е направил? Тук си приключи task. Какво?
Много там... добре се вмръдна, докато Реймана те пазеше и не ми даваше да се доближа да гледам хубаво. The fuck? What? What? Много, много добро. Пазеше, брат. Хора, Реймана е 100%. Брат, монстър е до преди малко Ванчо беше, с Шадула, брат, пък се сега... Не се повдигна зеленото, Васил го фейкна, няма как да ми... Ама... Не... Да, майко, аз ще съм убил! Аз ще съм убил! Чворо! Няма как Монстра, да мислиш. Това нали знаеш, че забива малко, тъй че... Да питам някой, има ли скан в мета? Брат, а кой беше в момента тоя ноут 2, защото той също го направи, не му мръдна? Жокера. Еми! Нищо. А защо как тогава Реймана не може да ти гледа? Правеха... Слушай ме сега, брат. О майко! Двама астероиди, брат. Няма как да знаеш дали някой... Има как, има зелена чертичка отгоре, която ми казва. Ма брат, ти са двама. Кое са двама? Ми, Жокера и Шадула правиха уебанс. Не, само Васил правеше уебанс. А Жокера, какво правеше там? И аз правих уебанс. Аз не, стига, не ми стигаше рейнджа да те види, ти ли си го правил? Да, и той правеше. Бях отпреде, само че пред стола бях. Според мен е това от другите сървъри. Да, значи вярваш на него, че е право, на мене не вярваш. Едновременно ли го почнахте? Аз него не го бях видял. Аз го почнах по-рано. Да, той го почна по-рано. А приключи ли го по-рано? Да, кьоровец. Сигурен ли си? Аз даже един път... Някой друг има ли скан в рабе? За какво да го съм на сляп? Добре, Василе, какви таскове правиш до сега, освен weapons? Отидох навигация да си нацеля онова, смерника. Да, аз бях с него. Да, аз направих корабче. Е, брат, това само то... Ти след това пусна това, аз дори не го довърших. Не, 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 ти говори само това урон. През цялото време. Не, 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 а, Рима, Рима на Ишата. Аз се гръмна, брат. Рима на Ишата. Седете ги, искам да ги седете. Е, Перукс, ти да не си шерма, бе. Така. То сега ще набие emergency, нали? Пълним туба. А. Дабл кью. Не, не. Къде? Искам да питам, кой беше на камери само? Аз бях на камерите. Жокер, тъй ли? Да, ама пристигнах на камерите, когато си тъмън влезе в Navigation. Добре, Shadow откъде беше? Аз в момента съм на Lower Engine. На Lower Engine. На Lower Engine ли си? Мхм! На Lower Engine ли си? Да! Сигурен ли си? Да! Напълно! Сигурен си? Моля, ще те стружа през... Не, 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 то ме ядосва, ще чужа нещо, брат. Е тука, е тука да пухна, брат, ако не съм на Lower Engine. Добре, добре, бе, добре. Добре, просто питам, защото бях на Electrical и минах през Lower Engine. Сигурен ли си, вика? Видя мене. Значи, в Electrical минах по край Electrical, не съм влизал вътре, но не съм те видял и ти излизаш. Аз го видях как минава през Storage. Видях кафея как минава през Storage. Най-странното ще се засяко с монстъра на Lower Engine. Значи Жокера не е.
Перо, имаше най-доброто място да ме убие на планетата. Аз съм готов с тасковете си и в момента съм в админ и гледам на... Аз имам последен, имам последен таск, в момента пълнех туба, в момента отивам да зареда долния реактор и после още нещо ми оставаше, ама не помня какво беше. Мисля, че имах сам... и мисля, че имам Саймон Сейс, не съм сигурен. Значи, може да кажа... Не съжалявам да ти го кажа, но... Аз не съм направил почти, без смисъл, наполовината са ми тасковете още. Ама прави ги, бе, мастере! Правя ги! Така ще кажеш! Така ще кажеш, да, така ще кажеш! Години шукат като лайна. Мога да кажа всички къде са, освен Shadow. Освен да кажа ли, да кажа ли къде е тялото? Тялото е в Navigation. Да, да. Пебокс е в админ, защото го видях да влиза в админ. Мостера се разминахме на Лолар. А Рейма на Навигейшн. Какво? Между другото видях Рима да нахуй надясно. Не сте кикнали нито един до сега, нали? Не сме. Само убийства са ставали. Да. Мисля, че кикнахме... Кой? Никой не сме кикнахме. А, не, кикнахме, кикнахме, кой? Е, от дума ли кикнахме, кой? Не, от дума умря. Някой кикнахме, значи. Май. Никой не сме киквали. Аз съм за Реймана, все още си държа на... Буквално не съм, буквално не съм видял никой освен монстъра, а тялото в Navigation, монстъре, много добре те видях и се разминахме точно долу на сториджа, идваше от комуникации. Бате, разбира се, че аз ще се заключа потом. Чакай, отричаш ли, че си минал там? Той отиде от ключ на техните, не сега каза. Аз под мен е възед. Най-логично... Не, искам... Само монстър ми кажи, какво правиш на комуникации? Какво правих на комуникации? Да. Какво да съм правил на комуникации? А какво? Гледаш камери на комуникации? Не, чакай, обърках, извинявай. Нищо не правих, там нямам тазко. А защо идваш оттам тогава? Щото имах на носа на кораба, надо места стрелка. Мерни. Реймана, тука сега ще откачи от нерви. Само тебе чакам да си направиш таскоите. Млъкни, бе. Бе! Що пусна това, бе? Някой не си е направил тасковете. Монстре, що не го правиш? Айде да не ми крещиш. Ар, умиле бе, умиле бе, гад мръсна бе, умиле бе! Хора, казах ви, че е Реймана. Между другото, осъзнах, че си ти още когато влазахте първия път в Communications и се опитах да се махна, но ти ме хвана. Ще сменим стаята и готово. Чай го махна тоя пес, така или иначе забравям да го пусна. Фокса, как му върза да познае? Направо нямам думи. Мале, минало е, само един час е минал. Имаме толкова много време до края. Светлини, отивам да умра. Добре, някой ги оправи, вау. И го няма. Сериозно ли имам само да дръпна това нагоре? Изи.
Къде? Мимито я видях с някой. Аз бях на отзето, излах отгоре и влизам в админ да си чекна картата и виждам мимето точно като си аплодва папките. А къде кила? В админ. О, напълно клирвам Саланча и Тарик за Токио. Аз видях да, видях Мими да движи с някой, обаче не помня с кой беше. Аз с някой го я оставих в админа, но не знам с кой. Къде тръгна след админ? Аз ли? Storage, долна engine, някой влезе в Electricity, срещнах се с Rayman, оттам в реактор и след това отидох в Medway, от горния engine. А? Не бяха ли изгасени лампите тогава? След като ги оправяха, те ги оправяха, когато... Монстър и лампите ги оправяха за 10, за 10 милисекунди. Да. Фу сме, пич! Аз ги епекна на лампи, между другото. Защото аз помня, че съвсем само отидах в електрикъл. В електрикъл сме тима в момента. Аз бях с още... Аз преди ти бях с още някой чека в електрикъл, някой ма видя даже. Даже... Кой беше в електрикъл в началото бяхме аз, Терека и Сомч. Даже Рейма набъгна през вратата. Тъмън му се затвори като излизаше и остана вътре на моя екран, ама после се телепортна отвън. Да, защото е от огромния пинг. Нищо, че сме в Европа. Хора на електрика, кои са били трима на саботажа? Аз, монстъра... Кога беше саботажа? Васе не помня кой беше другия. Монстъра... Васе, помниш ли монстъра кога дойде на саботажа? Е, той дойде след него. Монстъра беше в админ, правих си картата като влязах. Да, май и типта видях, май видях и Лилавия там. Тръгнах да оправя електриците и те го оправиха тъкмо като излезах от... Аз първо гледах камери, после отидах на админ, защото си помислих, че Васил ще умре от Рейман. Защото аз монстъра го засякох, аз отивах към долния енджин, а те отиваше към сторич. Добре, може. Не, че се не помня. Какво правим? Аз съм със само към един човек. Към кой? Няма да казвам, защото ще умрат тоя човек. Сега си пляскаме, Фокс, бе. Еми, не знам, аз скипвам. Опитвам се си открита едно нещо на камера. Аз скипвам, че не помня с кой видях, беше тъмно, видях някакви крака, видях на Мими краката, защото са по-тъмни, другите не ги видях. Мими, изми си краката, че са по-тъмни. Айде, отиваме на О2-то. Батко Рейман, ела с мен. Що ми избяга бе, момче? Ще те хвана. Добре, брат, колко време го правиш? Добре. Къде тръгна? What? То си изчезна някъде. Мани, това много мръсно. Тук няма никой. В комуникации. Тук пък... Ох, чакай. А това е на сторич. Винаги го бъркам. А, Фокс, виждам те! Изхвърляме диамантите. Тока. Къде? Перукса го идваше от трупа, брат. Буквално тялото е на електрикъл. Първо аз бях на реактор, разминах се с трима човека и те ме видяха как тук на реактор, направих си числото от 1 до 10 и отидох към камерите, обаче ви репортнахте. Брат, монстър беше зад мен, така че той може да потвърди, че ти не си бил. Къде е тялото? Ама къде се случи той? Даже не знам къде е тялото. Брат, добре, къде го репортна? Тялото е в електрика, Перукса уж оправя светлините и бягаше оттам буквално, брат. Даже не ги оправя. Даже не съм бил в електрика. Чакай, коя част на електрика? Да. Картите, не така е... Точно където се оправят светлините. Да, буквално там е трупа и Перукса... А, виждали ли сте Васил на къде ти е? Брат, тук що се разминах с тебе, бе, кюравец! Чакай, монстър е заговорил на толкова бъдно. Да, разбира се с нас. Просто питам на къде ти е след това. В сторич сама се върнах, защото изгасиха светлините и се помислих, че тебе ще убият.
Няма как да се. Добре, искам само да попитам в началото, кои бяха на реактора. Няколко човека бяха на реактора, кои бяха те? Аз, Тарейк и Саламче. Видяхте ли ма как аз влизах в реактор? Видях ли как влизаш в тунела към електрика обрата, в сторчите видяхме. Кога? Брат, аз бях в реактор, направих числата от 1 до 10 и след това отивам към камери и някой вика, че съм бил в електрика лад. Това не е нормално, Реймане, според мен си ти. Реймане, защо си направи скана, докато няма никой? А защо да го правя, когато има някой? Да, верно, брат, в смисъл това по принцип. Подсигурят, че не е той. Ама така е тъпо да се подсигуряваш нещо. Защо? Защо? Що? Значи, защото като съм аз импостър, брат, не мога да убия никой, защото всички се знаете кой и кой. То буквално играта приключва още първия рунд. Не знам. Има един вариант. Или Рейман искаше да вентне и отиде да се сканва на фейк. Защото наистина, Рейман, извинявам, а не видях дали съм мръдна зеленото отгоре. Да приключи. Между другото, агирам си коментарите, пич. И то е Реймане. Цялата игра. Ако иска може да не ги гледа. Трейк и Реймон. Монстър, ти за кой гласува? Имам два въпроса. Имам два въпроса към двама човека. Значи, Реймане, направи ли swipe карта или wires? Swipe карта, направих, това е единствена камантаска. Добре, тогава Перокс какво направи? Какво да съм направил? Карта или wires? Аз си слайпнах картата. Даже с някой бях в админ. Това е ще тъпва просто история, защото аз казах, че единствена камантаски карта. Защо го казвате? Аз това не мога да разбера. Ама не, аз с някой бях в админ. Монстър, за кой гласува? За Перокс. Ясно. Уоу. Не знам. Само вижте как се защитава те двамата. Защитава, че е той. Монстър е Реймана със защита. До някъде съм съгласен, че може би Перокс е през цялото време. Ама не виждам достатъчно Монстър. Аз не ме защитава, брат. Бада, размених се с стрима на реактор. Аз съм почти готов с тасковете, така че чайте да оправим токъм. Те в момента нямат kill cooldown, а имат kill cooldown, така че... Чукни се! А! Васе! Опа! Радвай се, че не беше импостър този път. Или си, не знам. И що се притеснява за kill cooldown? Пак ли? Може би го прави, за да не изложи? Представяш ли си? Някакви 10 000 IQ тактики тук. Да, нали, брат? Да, които само при мен не работят. Това беше... What the fuck? Брат, еми прав си Саймон Сейс и си просто гледам над мене тяло след като го приключих. В реактор. Само мога да кажа, че се видях с монстър и той ме видя как влизах в админ. Аз бях в Трейка. Какво? Което остава... Колко човека? Двама. Аз съм в навигейшн. Аз съм в админ. В админ можеш и потвърдиш. Можеш и потвърдиш, че той е в навигации. Да. Аз съм в О2, в О2, в О2. В О2. Аз видях също... Чакай, изменя къде е? Тялото ли? Аз излизам от Медбей. Правих си туи с шишенчета. Не! Аз също видях някой на реактор. На реактор. Кой беше на реактор? Бяха двама. Аз бях единия. Лилавия. А кой е другия? Мъртвия Реймана. Буквално си приключвам Сайма Сейса. Изобщо не гледах много и просто ставам такъв готов и гледам килче. Добре, аз бих убил Перокс само защото Реймана е мъртъв. Всъщност да, добре идея, ама не е. Добре, аз съм монстър, ама видя в админ. Добре, аз ще убил Перокс. Става 6 метра, добре, да. Ама... Елдума, някой ще го чуе ли? Елдума каза, че бил на Медбей. Някой може ли да... Не ме интересува 7 или 8 сме. Аз като излязах от Медбей, се срещнах с един от кафетерия и идваш. Кой той е? Не знам, защото веднага намерихте тялото. Какво? Искам да питам Саламче за кого вълта. Чакай, монстър. За правилния човек. А, брат, ари просто кажи. Да, според мен е просто това, което е станало. Елдума го е убил, вентнал е в Медбея и излязъл. Няма как, няма вент от реактор към Медбея. Има от секюрити. Няма, защото виж, няма. Има от секюрити, Медбея и електрисити.
Брат, не знам. И чакайте, чакайте да се изкажа, бе. И чакайте да се изкажа. Казаха, че са видели двама. Някак да вляза, да са видели двама, защото щяха видят трима живи в реактор. Кой? А чакай, кой ги е видял двамата? И преди колко време? Монстъра? Не, аз... Монстъра влизаше в кафетерия, когато репортнахте. Аз бях вътре в... Аз значи с... А откъде идвал монстър, откъде идвал? От сторич, от дясно. От дясно идваше, май не съм сигурен. Окей, искам да питам. Айде, живи от дясно, ама кара. И сме седем, by the way. Тич. Брат, как не съм го видял, той точно до мен! Интересното е, че аз идвах от електрикъл, после отидах към сторич. Теле. Ама тялото... Чакай, е от Дума, нали беше в това, е в Медбей? Кой да, беше в Медбей бях, бе. Кой беше то, който видя двамата в реактор? Аз. Перокс. Не, не, Перокс. Аз съм в админ, бе, човек. Абе, не съм аз, бе, аз бях в Медбей. Айде, скипваме. Добре ли си, брат? Нашето добре, трябва да скипваме. Седем човека сме. Трябва да вотнем някой, според мен. Не, не, трябва. Трябва да скипваме, защото сме седем човека. Дума. Абе, да бе, брат, прекъс. Дума е. Розов, бял? Точно само те двама, само те двама са в блока, ле. Монстър е! Монстър е излъга, че не ме е видял. Не, не помня. Не, между другото, не е монстър, според мен. Аз ще стоя далеч от него. Имам последен таск. Добре, мютнат съм този път. Последен таск и този е бърз. О, боже! Може ли аз? Аз че ме ядам бутерки. Така, добре, готови сме! Сега ще ги мачкаме на камерите, ще гледаме. Така. Тока. Фокс, Салам, Терейк. Монстъра е на навигации. Така. А, искам да кажа, че знам кое. Къде е тялото? Къде е тялото? Къде е тялото? Тялото е електрико. Сега ще ви кажа точно какво стана. И не искам да ме прекъсвате, защото знам, че двамата им по-старше. Окей, окей. По принцип само монстра го нямаше там, ама той беше далеч. Това, което стана. Значи, двама изчакаха в сторич. Ще ми спомена имената малко по-късно. Трима стояхме в... до админ, защото видяхме тези двамата, че тръгнаха натам и си викаме окей. Те ще го оправят. Чакахме. Нищо. Аз... Нека предположа монстъра и Перокс. След което Терейка тръгна натам. И... Какво да стане? Наспамих репорта и Терейка е мъртъв. Кои бяха двамата, които тръгнаха натам? Перокса... И монстъра. И Елдум. Ама аз се фърлих баклука в сторич долу дясно. За Перокс съм сигурен. Вотмете Перокс. Чакай малко, искам да кажа къде съм бил. Къде? Чакай, къде си бил? Долу на бутилката в сторич. А откъде си минал? Бяхме на кафетера, видях трима, които сидят на жичките горе на кафе, на това на админ. Отстрани и ги видях там. Елдума беше там. Искате ли да кикнем? Няма как да имаш толкова вижен и аз не съм те видял, защото бях на камери. Shadow Fox, кой вотваш? Аз вотнах Перокса, защото съм сигурен, че той беше един от тях. Другия мисля, че добре, беше... Добре, някой би ги фърнал пръщи. Пак не сте изгасили толкова. Аре, дукчета да си оправят тасковете. Те натарика Тил там и аз успех да го репортна. Микрофона ти пръщи. Пръщеше? Как ви пръщи микрофона? Разваля ли се? Сега не, не. Да? Не. Съжалявам, ама... Правете си тасковете, дукчета. Аз съм си ги направила. I'm ready, man. Фокс ела. Навигации. Мън. Play with brain. Аре, мокни де. Мън. Елдума идва насам, бегай, бате! Бегай бързо! Къде е тялото? Просто... Не, искам да...
Искам да чуя къде е тялото, Фокс! Къде е тялото, бе? Ще ти дам толкова доказателство, че да си сигурен, че не смисъл. Не! Искам да чуя къде е тялото! Над комуникации! Брат, кой гледаше камери, защото сега бе аз излизах от Медбей. Гледах камери. Излизах от Медбей, брат. Да, излязах от Медбей да видя да има труп. Васе, сега ще дам достатъчно доказателство. Чуйте. Слушай сега. Слушай сега. Дори искам само да кажа, или е self report, или е Елдума, защото Елдума наистина дойде от Медбей. Не, вотвайте, нека се изчакаме, моля. Стоп, така, искам да кажа, че Фокса беше с мен през цялото време. А Елдума го видях. Чакай са, Саламче, къде викаш, че е тялото репортното? Над комуникации. Сега, чакай малко. Аз видях Саламче да влиза в навигации без да излиза. Как е в комуникации? Как е в комуникации, брат, без да си излиза от навигации? Добре бе, брат. Ще ти отчете, когато влезе в друга стая. Не, аз гледах камери. Камери гледаш и трябва да го видял да излиза. Аз наистина май не съм сигурен, не съм го видял. Маня, слуша. Фокс, ти гледаш ли камерите, брат? Защото аз гледах и от дума и... Дилема съм. Не, от дум. Сега ще ти кажа защо. Миналия рунд, къмпиха електрикъл, нали? И няма смисъл. Брат, аз казах, че бях във втори, чвърлих буклука, брат. Да, но първо беше точно до един импостър. Перокс. Добре, аре, гласувам за Елдума, брат, живи и здрави, фърлям си главата и така. Аз знам, че наистина он такъв ще беше най-отпаде. Не знам, просто Елдума не може да играе като импостър, изобщо не ми помагаш. Първите два рунда не направи нито един кир. Банговинскери, нали? Банговинския импостър казва, че вижда трима човека на Жички, като Жички не е към Антазка. Спечелихме и двете игри. Не мога да повярвам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!